Айде, отиваме в светско спортено, и което най-много ще ви харесат, господин Стефанов. Сега, вижте, вашия приятел и неговия племенник, да видите едни интересни снимки, нали така? Ники, това си дори. Не, сега да, сега ще чуем. Сега ще видим как стюардесите в този правителствен самолет, дето все бъркат на Райчев очите, заоградиха великия стратег Димитър Пенев. Също даже имаме видео. Да, нека да видим видео. Да, да. Пената сега. Вижте какво става. Голямата звезда на борда. Сега за всички ръкопляскат. Четири стюардеси. Сега е пената. И то красавици! Красавици, правителствени. Все пак. Ето това доказва вашите думи, господин Стефанов, дали? Че е звездата, звезда. Значи, плюс това, шефа на правителствено звено е човек с вкус, той е избрал хубави жени, възпитани. Да. Той няма да сложи Пенчо Пенчев, няма да сложи... Така. Пет за четири. Вижте, аз снимаха с двама души общо за това. Сега обаче... Няма да забравя един случай. Слушай да ви кажа един случай. Пътуваме с правителствения самолет за Израел. С батето Лека Мопръс и Мишо Касабов. И влизат жените, стюардесите, и така носят кафе. И Мишо Касабов в неговия типичен стил каза: бате, тия май помнат първия полет на Тапсо. Ти стюардеси са от първия полет на Тапсо. Тия обаче са други, да. Тези са други, виждате ли хората. Така, снимаха с двама души на борда. Един е Димитър Пенев, видяхме. Е, че с кой друг са снимали? Ти кажи, аз не смея. Ники Александров. Да, бе, да. Ето. Не знам. Умря Ромката, че. Какво е? Ето бе. Това е, виж бе. Виж, момичетата Диана. Ти ли си поискал да снимаш? Ти телефонните взели? Дясно е Диана Андонова, доколкото разбирам, а Даяна Владимирова е вляво, така ли? Точно така. Даяна и... Диана. Добре, що ти е фенка? Това е красиво момиче, защо ти е фенка? Защо да не е, бе? Какво ти хареса? Господин Костов, вие знаете фамилните им имена, сигурно и телефонните им имате, както гледам. Имам ги сценария, обаче съм изненадан, че има снимка с него. Защо не, бе? Така е. На тебе ли е фенка или на предаването? И на двете. Нека така да ви кажа. Зарадно на предаване. Говорихме тук за семейни ценности. Само ще напомня, че жена ти е гостова в предаване. А сега какво да направя? Тя сега те искат хората. Само момичетата... Ти се направи на мъж, нали? Не съм се аз скромен, както и да е. Дай да... Скромността краси човека, Ники. Нека ги поздравим двете момичета. Да са живи и здрави. Друго нещо. Добре, искам да знам какво друго остава в спортосветската рубрика. Не знам. Тая снимка ни е броя. Защо да няма броя? Защо? Имаме доста интересни неща, не знам докъде ще стигне. Дай снимката с президента на ЦСКА. Какво? Само ти си си изтъпанил тук. Няма с президента на ЦСКА, бе. Момичетата се снимаха с пената и с него. Искам да видя бившия шеф. Мисля, че няма да пътуваш на следващия полет. Бившия шеф на Барса се жени за порно звезда. Искам това покритие да видя. Искам да разбера коя е тая порно звезда. Това е Лапорта. Да, нека да видим това, ако е възможно, защото ако си надвил на Маздрафа... Ето това, жени се за тази вдясно, нали? И това е съпругата. Е, това е, предстои сватба сега. И те са се целували, как беше лафа. Целивали си се? При доброто финансово състояние на Лапорта... А тия преди не се целиват, правят другото. Сега няма да пуснем до край на кадри от порно звездата, защото тя има и по-такива видеа, по-нестандартни. Как се казва това, момиче? Как и беше името, бе? Какво значение има? Ами ще да я потърси в така, както и да е. Сега, както и да е. Лапорта, човек. Абе, човек има вкус, сега. Избрал си е. Еми да. Сега, обаче, искам да кажа само, че имаме един страхотен юбилей днеска. Да, един страхотен юбилей. 25 февруари е рождения ден на големия български борец Боян Радев. Боян Радев. Това от снощи ли? Пускаме церемонията. Това е награждането на Боян Радев в историческия музей. Само да питам, нали това е орден даден от Международния олимпийски комитет? От Международния олимпийски комитет. Което е рядка история. За първи път се дава в България. Това е шефа на Хики, Патрик Хики от Европейския комитет на Олимпийски комитет. Го подари на Боян Радев по случай неговата 70 годишнина за принос към олимпийското движение. Да кажем за по-младите, че Боян Радев е двукратен олимпийски шампион от Токио 64-та и Мексико 68-та. Аз имам честа да познавам Боян Радев. Дълги години работех с неговия брат. Приятел съм и с двамата. И двамата са
уникални. Поздравете го в ефира, днес по юбилея. Бояне, да си жив и здрав, Господ здраве да ти дава и все така. Това беше предаването за днес, дами и господа. Приключваме от 5 март, всеки понеделник, 19.45, пред банята, час и половина. Невероятно шоу. Благодарим, Венци Стефанов, че беше гост. Благодаря. Хубав уикенд. Това с Минчо Празников беше лека лъжа и хумор, да не се подведете. Няма преспи, няма 150 км сняг. Шегувахме се. Лек ден!